преминаваме и към последната категория, а именно иновация за крайния потребител. Защото именно той е най-голямата атестация за успеха на една компания. И победителят в тази категория е Цептър България, благодарение на които ние днес дишаме по-чист въздух. Абсолютно, казахме в началото за устройствата. Аплодисменти за Цептър, моля! Цептър България ЕОД е вече повече от 31 години на пазара в България, предлагайки иновативни решения за дома, здравето и красотата. Цептър предлага най-висок клас на качество и продукти за своите клиенти, както в България, така и в световен мащаб. Така, тази вечер се наслаждаваме на една съвсем малка част от техните иновации, а тази година те се включиха в надпреварата за призът иновация за крайния потребител с Hyperlight Optics, които трансформират всяка светлина в здравословна, преструктурирана хиперсветлина, която има изключително действие не само върху зрението, но и върху цялото тяло. Даниел Радочович, генералният директор на Цептър България, не е в страната днес и наградата ще бъде връчена на Милица Радулович, маркетинг на Цептър България. Аплодисменти! Милица, правилно ли произнесох фамилията ви? Господин Радулович. Радулович, окей. Предположих, че има печатна грешка, извинявам се за което. Изправих. Ваша ексцеленция, дами и господа, добър вечер. От името на господин Радулович, Цептър България и всички представители на Цептър по света, благодаря на тази уникална награда. Значи вече повече от 31 година Цептър България предлага иновативни решения за пълноценен начин на живота и за нас е чест, че Hyperlight Optics на Цептър не само да защитава зрението, но и подобрява общо здравето, е получил тази награда. Секундачка, извинявам се за мой български. Много добре се справяте, много добре. Подобрява общото здраве и нашата мисия е да подобрява здраве на хиляди българи. Това е нашата мисия. Благодаря ви много. Благодарим. Поздравления за Цептър.